ама защо не се прибираш по-често до Русе? Елате с мен, за да разберете защо. Денят започва с досъбиране на багаж и кафе. После се мятам на метрото до Централна гара, откъдето хващам автобуса за Бергамо. Времето днес не е точно слънчево. И ето ни на летището. Тук май не трябва да се снима, така че няма. Исках да покажа красивата гледка към планините и пистата, но с тази мъгла днес няма да ми се получи. Всички в редичка, готови за качване на борда. Сложи си раницата под седалката, бъди нормален човек. Последни приготовления и сме готови за излитане. За съжаление няма да видим и хубавата гледка отгоре, заради така вече познатата мъгла. И тъй като гледки няма, реших да почета книжка. Тук е седяла някаква котка или много нервен пътник. Едно от двете. И добре дошли на летище Букурещ, където има някакви такива странни неща. И докато се разсейвам, щях да се изтърва автобуса. Знаеш, че си успял в този живот, когато превозно средство за стотици хиляди левове идва да те вземе от летището. Покрай задръстванията на Букурещ и ремонта на Дунав мост, когато трябваше да пресечем границата между Румъния и България, беше вече тъмно. Но пък каква луна! И вече съм си почти вкъщи, цял ден нищо не съм яла, затова мама ме очакваше с вечеря. Равносметката. 9 часа и 3 държави. Вие бихте ли се прибирали много често?